Онзи ден имахме събрание на национално движение Ханковград и едно от нашите момичета ме попита, видимо притеснена, има ли реална опасност Иран да атакува България. Позамислих се малко, погледнах я и отговорих, че реална опасност винаги има, защото цял живот сме били допедавци. Нашите политици през годините са се предлагали винаги като ефтини труженички от холандските витрини на разни външни сили. 1999 година те дадоха въздушен коридор на Клинтън да удари бивша Югославия. Сега дават нашето летище София отново на американските военни. С тази армия, която имаме, Бог да ни е на помощ. Уж тази армия, която е от няколко хиляди човека, половината от които са администрация, тези хора са едни рантутняци, без никаква подготовка, чакащи си месечната заплата. Както аз винаги съм казвал, че държава без армия е като двор без куче. Тук обаче трябва да видим с какво иранската армия, иранските мъже, иранските бойци превъзхождат останалите армии и с какво наистина са опасни. Както аз казвам, те са фанатици, те са хора, готови да умрат за каузата, за родината, за децата си, за вярата си. Те са истински фанатици, което съответно за мен не е нищо лошо, даже напротив, поражда възхищение. Докато при израелската и американската армия всичко се върти около парите, там са едни добре платени наемници, то иранския войник, иранския боец отива, макар и да знае, че е обречен на фронта, бие се до последно и ще вземе със себе си колкото си може повече от враговете на онзи свят, но той знае, че го прави в името на каузата, на вярата си. Да, това определено ме кара да се замисля, ако един ден в нашата държава, не дай си Боже, Бог да ни е на помощ, избухне подобен проблем, конфликт или България бъде заплашена, дали ние сме готови на такава саможертва? Дали ние сме готови да пролеем кръв за род, родина, за отечество? Дали ние вярваме в нещо? Скъпи българин, готов ли си?